Днес, неделя, 14 септември, ние сме в град Навпактус, който се намира на Коринтския залив, точно срещу Пелопонес, вече на континенталната част на Гърция. И в момента се намираме на висока точка, горе на крепостта, която е една от най-запазените средновековни крепости, отбранителна крепост морска, като модел на гръцка крепост е много добра. Ето и гледката от градчето. Градчето с около 20 000 жители. Има и плаж. Отсреща се вижда моста, който свързва Патра с континенталната част. А там долу е порта, обаче не се вижда много добре от дърветата. Ето и останалата част на градчето. Днес се отправяме към Делфи, където е било местонахождението на Делфийския оракул. След това Катерини и утре България. До скоро!